А самата вайша е просто една илюстрация върху текста на Именно, да. Господин. Това е разказ с илюстрация. То не е кино, да. То не е кино. Да. То не е кино. Рисунката не е рисунка. Да. Мазарел е вземат. Нали? И това е. Да. От отробата на демократите излязаха разнокалибрени чудовища. И често малокалибрени, направо. Да. И получи се така, че както ученици бият учители в гимназия, така две студентки на надписи, на пълнимация, скълъпиха един филм. Чичотони. Да, Чичотони. Тримата глупаци и КДС. Да. Посъветвани от някакъв приятел от Англия, че служете КДС, ако искате да го продадете, да конвертируем. Да. И сложиха да КДС. Нали? Всички знаем кой е Чичотони. Той е работил и при мен, когато бях, по това време бях отговорен за програма анимационно кино. Оказа се, че Чичотони, когато му поискаха биография, диплома, той не можа да покаже диплома и за средно образование. Mm-hmm. Да не говорим там, че френски възпитани, колежи и така нататък. Yeah. Но трима професори просто ги обезглавиха. Тодор Динов, който създаде модерната анимация и студията. Тодор Динов, който се учреди в надвис факултет по анимационно. Дадих хляб и на преподаватели, и професия на студенти, които и сега практикуват по целия свят. Този филм, Чичотони, той ли разпали войната? Войната е разпали той, а тя продължи. Да. И всички замълчаха и за Чичотони. Аз издадох една скромна книжка отзад, написах, посветих точно на Доню. На Доню. Втория скандал, който не е по-малък. Този герой от Канада, наш съгражданин, мой съгражданин, нас съотечествени, взима, че излезе си на статия на сляпата вайша твореца в 168 часа, където студията сме били всички търти. Сериозно? Има я тази статия, тя е отпечатана. Аз се извадих в компютъра и четох внимателно. Всички. И той не искал на тези търти и там да бъде медоносна пчеличка. Добре, и затова е потърсил свободата в Канада. Да. В Чичотони, тримата глупаци и КДС, има неща, които аз не коментирам чисто професионалните качества на филма, защото не ми е работа, но както и да е, който го види, ще разбере за какво произведение става въпрос. Но тази вътре клеветническата страна е доста неприятна, защото, примерно, когато тебе те дават, отгоре има една стрелка, на която пише Иван Веселинов, ветеринарен лекар. Да, ветеринарен лекар. И нищо повече не се казва за големия Иван Веселинов. Че съм завършил Донио Донев карикатурист. Че съм завършил след това художествена академия. Не ги интересува. Сега това на какво прилича? Вижте какво. Има едни личности, които даже не искам да ги дешифрирам, да ги анализирам, да търся нещо в тях. Той беше роден интригант, такъв беше в студията, такъв беше и в Нов български. Професор Майдък дойде, бях го поканил за лекции пред студенти. Той стана след словото на професора и казва, ни в България, Андрей Кулев и аз бяхме, и Стоян Дуков беше по това време преподавател там. Ние на тях им правиме филмите и така натък. И след това професор Майдък ми вика, защо не го говорим? Не, това не мога да направя. И наистина не говоря. Професор Русков ми вика,
Веселинов беше декан. Има ти човек в програмата средно образование. Ние сме нов български университет. Искаме да бъдем наистина на някакво ново ниво. Зад Чичо Тони стои или поне съставки от едно поколение. Има ли някакви сметки за уреждане тези млади хора с вас, с старата школа? Защото на мен на това ми мириш. Чичо Тони си и Чичо Тони. Зад него обаче се е образувала една група от млади и сякаш силно недоволни хора. От какво са недоволни и с кого водят войната? Вижте какво. В интерес на истината, Чичо Тони като аниматор беше полезен. Да, това го казват всички. Беше полезен. Да. И неговият принос към анимацията се изчерпваше с това. Да. Но каква е целта на тази война? Аз това не мога да си обясня. И то хора, които част от тях са тук, част от тях работят, кой в Лондон, кой в Канада, кой къде другаде. Защо те искат нещо, има нещо отмъстително в това поведение? Като човек отстрани го казвам. Аз не съм вътре в играта. Това е поведението на нереализирания човек, на аркашката, обидна дума и не бих искал да я спомена, но не намирам в момента друга. Да. На човека, който е искал прожектора да бъде над него, до него.